горенето на отпадък за мен е нещо безсмислено, а това е унищожаване на ресурси. Смятам, че сме достигнали някакво интелектуално ниво, още и човечеството, и България, за да стигнем до много по-добри решения, отколкото просто горенето на отпадъци, защото то е много вредно. Ние сме Ателие Трион и основната ни дейност е да преизползваме отпадъци и да създаваме продукти с мисъл към околната среда. Затова много често пъти работим по различни каузи. Първоначалната концепция за инсталацията беше да покажем на хората грешния път и да ги провокираме да помислят, да дадат една крачка назад и да поемат по правилния. Минахме през много-много идеи, много-много брейнсторминг. Изключително, наистина много трудоемка беше, защото засяга много сериозен проблем. Когато видят инсталацията хората, ми се иска да се стреснат, да осъзнаят чисто физически закони. Отпадъците не изчезват магически. С изграждането на един инсинератор, който още веднъж ще ги магически ще ги транспортира някъде и няма да ги виждаме повече, всъщност те ще се превърнат в едни пепели, които ние отново ще трябва да измислим къде да ги складираме. Тоест ние за години наред ще изплащаме нещо, което просто няма да ни реши проблема генерално. И ми се иска просто хората да разберат, че проблемите се решават в дълбочина, а не на повърхността. Най-добрият път е намаляването на консумацията. След това да се преизползват по най-ефективен начин остатъчните материали и след това да бъдат рециклирани. Ако ние ги унищожаваме, ние продължаваме да търсим нови материали, да създаваме нови продукти, отново да ги изгаряме и това е безкрайен процес, който накрая оставя едни пепели, които се депонират.